В момента тук сега се намираме на етаж Мецанин, който е един вид първи етаж тук в хубавата сградка. Ето вижте колко е хубаво. Ето, тук даже има и столчета. Perfection. Те имат колелсатия диванчета отдолу. Ето вижте. Ето вижте. Ето. Тези диванчета. Колко са хубави. И дори има и растения даже. С тази хубава гледка. С ескалаторите, с тази седенината долу. Ето. И сега тук мисля пак да ви покажа тези конферентни зали тук в сградата. Ето хора, вижте, даже има и фитнес тук на първия етаж. Ето. Emotional taste. Ето. Еги къде са? Те офиси на Xerox са тук, някакви конферентни зали има. Но за съжаление, ето, то е заключено. Той ще няма достъп до фахи. И тук не се влиза, изисква карта. Emotional taste. Ето бе. Точно като преди 3 години, 2023 година правих такъв влог на сградата и тук има emotional taste, такова като изложение има. Заведението Pure и Йобо, което е на долния етаж, другото. Еги къде са. На мене тук, драги зрители, на мене тук изключително много ми харесва тази сграда, защото хората, ако са гладни, тази сграда разполага с много разнообразие от заведения като Пюр и Йобо. Тоест един вид хората тук просто да си обядват, нали, ако са гладни и така просто. Ето вижте, Мецанин флор. Ето. Даже има и туалетни, на мен изключително много ми харесва тази сграда. И сега слизаме. Оценявам и 12 от 10 на тази хубава сградка, защото тя е открита при 10 години, т.е. 2015 година и е много хубаво хора просто. Ето.